Караме към булевард София, 43. Добре. Леко, леко човека, бе, не гледаш ли човека? Я ли викай, къде се виждаш, бе? Я се факай, бе! Я си гай пътя, бе! Close smelling like trees, digging my earth on my roots and weeds. My truth bleeds right back in the arm. No scar, but I left my mark. My friend got clean, then no deed. Life is just that dark. Close smelling like trees, digging my... Господи, човек, бе, гледай какво направи, бе! Абе, спокойно, бе, жив се, бе, спокойно, бе, жив се, бе, гумник. Какво направихме? Какво направи, бе? Оф, не знам, брат, какво ще правим. О, не! Какво става, бе? В новините сме. О, не! Трябва да се махнем тук незабавно. Бързо и дай.